От племена, които удължават вратовете си до нечовешки граници с метални пръстени, до групи, които пробиват лицата си с кости на мъртви животни, до общности, които смятат за красиво краката им да са деформирани от детството, човешкото културно многообразие е пренесло традициите в територии, които се противопоставят на всяка западна логика. В най-отдалечените планини, в неизследваните джунгли и в пустините, забравени от цивилизацията, има 20 човешки групи, чието ежедневни практики сякаш са взети от антропологични кошмари. Това, което ще откриете, не са приказки или градски легенди. Това са документирани реалности на човешки същества, които са довели своите вярвания, ритуали и традиции до границите на това, което смятаме за възможно. 20-то племе от нашата обиколка ни отвежда в планините на Миянмар, където жените Каян превръщат болката в изкуство в продължение на повече от 1000 години. Известни като жените жирафи, Каян не се раждат с изключително дълги вратове. От 5-годишна възраст момичетата започват да носят позлатени месингови пръстени около вратовете си, като добавят допълнителни пръстени всяка година, докато достигнат тегло, което може да надхвърли 10 кг. Металът всъщност не разтяга врата. По-скоро той притиска ключиците и ребрата, създавайки илюзията за удължена врата, която може да достигне до 40 см. Жените, Каян, никога не свалят тези пръстени. Спането, храненето, къпането, всички житейски дейности се случват с тази постоянна тежест, която оказва натиск върху телата им. Традицията гласи, че пръстените ги предпазват от нападения на тигри, но реалността е по-сложна. Свалянето на пръстените след години носене може да доведе до задушаване, тъй като мускулите на врата са атрофирали толкова много, че не могат да държат главата без опората на метала. Това е златен затвор, който се превръща в жизнено важна зависимост. На 19-то място са ментаваите от Индонезия, жители на островите Сиберут, които са развили толкова интимна връзка с гората, че смятат всяко дърво за живо същество със собствена душа. Най-поразителната им традиция включва екстремна модификация на зъбите. Ментаваите пилят зъбите си до остри върхове, вярвайки, че това ги прави по-привлекателни и им дава духовни сили. Процесът, извършван с елементарни инструменти и без анестезия, може да продължи дни наред, докато човекът изпитва неописуема болка. Но истинската мистерия на ментаваите се крие в способността им да общуват с духовете на природата. Техните шамани, наречени сикереи, изпадат в дълбоки трансове, по време на които твърдят, че пътуват в духовния свят, за да преговарят с душите на мъртвите. По време на тези ритуали, които могат да продължат дни наред, те консумират халюциногенни растения и изпълняват неистови танци, докато не се изтощят напълно. Участниците излизат от тези преживявания с самонанесени рани, белези, които те смятат за свещени белези на своето общуване с свръхестественото. Осемнадесетото в класацията племе живее в етиопските планини, където мурси са превърнали деформацията на тялото в екстремен артистичен израз. Жените мурси са известни със своите пластини за устни, глинени или дървени дискове, вмъкнати в долната устна след дълбок разрез по време на юношеството. Тези пластини могат да достигнат диаметър до 25 см, разтягайки устната до гротескни размери, които правят нормалната реч невъзможна и силно затрудняват храненето. Процесът на поставяне на пластината за устни е брутален обред на преминаване. Младата жена трябва да остане неподвижна в продължение на седмици, докато раната около чуждия предмет заздравее. Много от тях развиват тежки инфекции, а някои умират по време на процеса. Мъжете мурси, от своя страна, участват в церемониални битки с дълги тояги, наречени донга, с блъсъци, които често водят до фрактури на черепа, загуба на зъби и трайни рани, които те считат за знак на чест. На 17-то място са дани от Папуа, Индонезия, чиято най-поразителна традиция включва самоусъкътяване като израз на скръб. Когато някой почине в общността,
жените дани отрязват пръстите си с каменни брадви. Тази практика, наречена икипалин, символизира емоционална болка чрез физическо страдание. Възрастна жена дани може да има само няколко пръста, останали след десетилетия семейна загуба. Дани живеят в общество, където постоянните междукланови войни са оформили всеки аспект от тяхната култура. Мъжете носят само кълъв за пенис, направен от калабаш, докато жените носят пули от трева. Архитектурата им отразява този войнствен менталитет. Селата са укрепени с високи палисади и наблюдателни кули, от които войните постоянно наблюдават за врагове. Децата се учат от ранна възраст да боравят с лъкове и стрели, а ритуалните битки са част от редовния им церемониален календар. В тези първи срещи с необикновеното, едва сме докоснали повърхността на това, на което човечеството е способно само по себе си. Това, което прави тези първи 4 племена още по-озадачаващи, е как техните членове са нормализирали напълно практики, които за всеки външен наблюдател представляват крайни форми на самоналожено страдание. Жените от племето Каян говорят за хълките си на врата така, както ние бихме говорили за носенето на обувки. Дребно раздразнение, което е просто част от ежедневието. Ментавай се усмихват с острите си зъби, докато дъвчат бетелови ядки, които отцветяват устата им в кърваво червено, създавайки вампирски образ, който намират за дълбоко привлекателен. В селата Мурси, млади момичета наблюдават с очарование как майките и по-големите им сестри се борят да се хранят заради пластините за устни, мечтайки за деня, в който и те ще могат да носят тези пластини, които ще им причиняват години болка и хранителни усложнения. За тях, жена без пластина за устни е толкова непълна, колкото някой без основно образование би бил за нас. Междувременно дани са разработили рудиментарни хирургически техники за каутеризация на пъновете на ампутирани пръсти с помощта на горящи въглени, процедури, които извършват, без да показват никакви признаци на емоционална травма. Тези общности са създали цели социални системи, където физическото страдание се превръща в социален капитал. Сред Каян, жените с по-дълги шии заемат по-престижни позиции и имат по-добри възможности за брак. Войните. Дани гордо показват белезите от ритуалните си битки като знаци на почит, а жените предпочитат мъже с по-видими рани, защото те демонстрират смелост и устойчивост на болката. На 16-то място са короваите от Папуа Нова Гвинея, една от последните човешки групи, които изоставиха ритуалния канибализъм. Само допреди няколко десетилетия короваите практикуваха канибализъм като метод за социална справедливост, консумирайки онези членове на племето, които смятаха за зли вещици, наречени какхуа. Тези предполагаеми вещици бяха идентифицирани чрез предчувствия и обвинявани в поглъщане на душите на други отвътре, причинявайки необясними болести и смърт. Короваите строят своите села върху върховете на дърветата, в къщи, които могат да се издигат до 40 метра над земята. Тези въздушни конструкции, наречени румахтинги, изискват строителни техники, усъвършенствани през поколенията. Достъпът е чрез стълби, изработени от лози и бамбук, а падането почти означава сигурна смърт. Животът на голяма надморска височина е не само за безопасност от диви животни, но и за защита от вражески племена и зли духове, които според тяхната космология не могат да се катерят. На 14-то място са Дасанех от Етиопия и Кения, чието оцеляване в една от най-враждебните пустини в света ги е накарало да развият практики, които сякаш са излезли директно от постапокалиптични кошмари. Дасанех практикуват екстремно скарифициране като белег на племенната си идентичност. Мъжете правят дълбоки разрези по торса и крайниците си, втривайки пепел и екскременти в раните, за да създадат видни келоиди, които покриват голяма част от телата им. Жените Дасанех се подлагат на генитално усъкътяване в церемонии, които могат да продължат дни. Използвайки ръждясали остриета и без никаква анестезия, старейшините на племето извършват разрези, които често водят до фатални инфекции. Тези, които оцелеят след процеса, се считат за подходящи за брак, докато тези, които умират, се възприемат като отхвърлени от духовете на предците. Икономиката на Дасанех
се основава на кражба на добитък от съседни племена, насилствени нападения, които могат да доведат до брутални кланета. Най-успешните войни са възнаградени с допълнителни съпруги и правото да носят специфични украшения, изработени от човешки кости. По време на церемониите за посвещение на мъжете, младите мъже трябва да убият враг и да донесат части от тялото си като доказателство за своята храброст. 13-та публикация ни запознава с батаците от Суматра, Индонезия, общество, което до началото на 20 век практикува съдебен канибализъм като крайна форма на наказание. Батаците са разработили сложна правна система, при която определени престъпления, като прелюбодеяние, държавна измяна или магьосничество, са се наказвали със смърт и ритуално изяждане на престъпника от цялата общност. Осъдените са били връзвани за стълбове в центъра на селото и измъчвани в продължение на дни, преди да бъдат екзекутирани. Процесът включвал систематично рязане, извършвано докато човекът е бил още жив, започвайки с крайниците и преминавайки към жизненоважните органи. Месото се е готвело в церемониални огньове и се е разпределяло между всички членове на общността, включително малки деца, като метод за колективно пречистване. Батаците вярвали, че консумацията на плътта на престъпниците предава жизнената им сила на общността, като същевременно елиминира духовното им зло. Костите са били смлени на прах, смесени с ориз и консумирани месеци след екзекуцията. Черепите са били съхранявани като трофеи и са били излагани в церемониални домове, като предупреждение за бъдещи нарушители. Тези традиции неумолимо ни водят в още по-мрачна територия, където практики, които смятаме за отвратителни, се разкриват като ежедневни изрази на култури, еволюирали напълно чужди на нашите представи за морал и човечност. На 12-то място са форе от Папуа Нова Гвинея, известни с развитието на неврологично заболяване, наречено куру, в резултат на ритуалните си канибалистки практики. В продължение на десетилетия, форе консумирали мозъците и нервните системи на починалите си роднини, като част от погребални церемонии, предназначени да почетат мъртвите и да усвоят тяхната мъдрост. Жените и децата, които традиционно получавали тези части от тялото си по време на ритуалите, развивали дегенеративно заболяване, което причинявало неконтролируем тремор, компулсивен смях и евентуална смърт. Симптомите на куру включвали прогресивна загуба на мускулен контрол, епизоди на истеричен смях, които можели да продължат с часове, и психическо влошаване, водещо до вегетативно състояние преди смъртта. Болестта можела да остане латентна в продължение на десетилетия, преди да се прояви, а след като се появили симптоми, смъртта била неизбежна. Форе интерпретирали тези симптоми като обсебване от духове, което ги карало да засилят канибалистките си ритуали, като по този начин влошавали епидемията. По време на погребални церемонии, роднините на починалия се събирали в церемониални къщи, където тялото се готвело в подземни пещи в продължение на дни. Мозъците, считани за най-духовно хранителната част, били запазени за бременни жени и най-уважаваните старейшини. Костите били смилани и смесвани с зеленчуци, за да се приготвят супи, споделяни от цялата общност. Този цикъл на ритуална консумация продължил, докато опустошителните последици от куру не принудили практиката да бъде изоставена. На 11-то място са бразилските сатере маве, чийто ритуал за посвещение на мъжете включва едно от най-екстремните преживявания на болка, документирани във всяка човешка култура. Младите мъже, които искат да станат войни, трябва да поставят ръцете си в тъкани ръкавици, пълни с мравки, куршуми, насекоми, чиято отрова причинява едни от най-интензивните болки в животинското царство, сравними с тези от прострел. Мравките куршуми, наречени така, защото ожилването им се усеща като от прострел, инжектират невротоксин, наречен понератоксин, който причинява временна парализа, халюцинации и болка, която може да продължи до 24 часа. Посветените трябва да държат ръцете си в ръкавиците поне 10 минути, докато мравките ги жилят многократно. Много от тях губят съзнание от болката, някои развиват гърчове, а няколко са починали от анафилактичен шок.
Ритуалът трябва да се повтори 20 пъти в продължение на няколко месеца, преди младият мъж да бъде считан за пълноправен мъж. Между сесиите, участниците изпитват трайни неврологични увреждания под формата на тремор на ръцете, загуба на чувствителност и хронична болка. Сатере Маве смятат, че завършилите всички сесии са демонстрирали свръхчовешка смелост и са готови да водят военни експедиции срещу вражески племена. На 10-то място са Тораджа от Сулавеси, Индонезия, чието погребални церемонии се простират с години и изискват труповете да се съхраняват в семейни домове, сякаш са живи. Когато някой почине в обществото Тораджа, той технически не се счита за мъртъв, а по-скоро за Тома Кала, болен човек, който не може да говори или да яде. Тялото се съхранява с помощта на традиционни техники и се съхранява в семейния дом в продължение на месеци или дори години, докато семейството може да си позволи подходяща погребална церемония. През този период роднините продължават да говорят с трупа, като му носят храна ежедневно, сменят дрехите му и го включват в ежедневните семейни дейности. Децата растат, играейки около мумифицирани баби и дядовци, и е обичайно да се видят цели семейства, които вечерят до няколко трупа в различни състояния на разлагане. Гнилостната миризма се счита за нормална, а личинките, излизащи от тялото, се тълкуват като знаци, че душата се готви да си тръгне. Когато погребалната церемония Рамбо Соло най-накрая се състои, тя може да продължи няколко седмици и включва жертвоприношението на стотици водни биволи и прасета. Кръвта на тези животни се излива върху трупа и опечалените, а месото им се разпределя между всички присъстващи. Костите на жертвените животни се поставят около ковчега, създавайки могила от останки, която може да достигне няколко метра височина. На 9-то място са Асмат от Папуа, Индонезия, чието воински традиции включват лова на глави, като изискване за брак и родителство. Мъжете Асмат не могат да се женят или да имат деца, докато не обезглавят враг и не донесат главата му обратно в селото като трофей. Тази практика, известна като лов на глави, е довела до постоянна война между съседни села, която може да продължи поколения наред. Войните Асмат използват човешки костни копия, издълбани от бедрените кости на паднали врагове, лъкове, направени от човешки ребра, и щитове, украсени с мумифицирани глави. Набезите за глави са внимателно планирани и включват нощни засади, при които нападателите нахлуват в спящи села и обезглавяват случайни жертви, включително жени и деца. Заловените глави се връщат в селото, където се извършват многодневни церемонии, които включват ритуални танци, шамански песнопения и подготовка на главата за съхранение. Мозъците се изваждат и се консумират, смесени с саго, докато черепите се украсяват с пера, черупки и церемониални картини, преди да бъдат изложени в домовете на успешните войни. На 7-мо място са сентинелците от остров Северен Сентинел в Индийския океан, може би най-изолираната и насилствена човешка група на планетата. В продължение на повече от 60 000 години, сентинелците отхвърлят всякакъв контакт с външния свят, атакувайки с смъртоносни стрели всеки, който се приближи до острова им. Враждебността им е толкова постоянна и смъртоносна, че индийското правителство е обявило територията им за забранена и ги е оставило напълно на мира. Малкото документирани срещи с сентинелците са довели до незабавна смърт през 2006 година. Те убиват двама рибари, които случайно се отклоняват на плажа им, а през 2018 година. Убиват американски мисионер, който се опитва да се свърже с тях. Телата на жертвите са оставени на плажа като предупреждение, а всяка приближаваща се лодка е посрещната с градушка от стрели, изстреляни от стрелци, които излизат от гората като призраци. Въздушни наблюдения са разкрили, че сентинелците живеят в примитивни колиби, използват каменни инструменти и поддържат огньове, които никога не угасват. Те не познават земеделие или опитомяване на животни, препитавайки се единствено чрез лов, риболов и събирачество. Тяхната популация се оценява на между 50 и 400 индивида, въпреки че точният брой е невъзможно да се определи поради изключителната им агресивност към който и да е наблюдател.
Антрополозите предполагат, че сентинелците може да представляват еволюционна връзка между ранните модерни хора и съвременните общества, като са останали напълно непроменени в продължение на хилядолетия. Тяхната насилствена съпротива срещу външен контакт предполага общество, организирано около крайни ксенофобски принципи, които са били усъвършенствани през поколенията, за да се елиминира всяко външно влияние. На шесто място са бразилските корубо, известни като ловците, поради изключителното им използване на дървени тояги за лов и война. Корубо са едно от най-жестоките племена в Амазония, като в продължение на десетилетия систематично са убивали мисионери, антрополози и правителствени служители, които са се опитвали да се свържат с тях. Войните корубо изработват масивни тояги, издълбани от изключително твърда дървесина, оръжия, които могат да разбият човешки черепи с един удар. Техните бойни техники включват тихи засади, при които излизат от гората като привидения и атакуват със свирепост, която е тероризирала съседните племена поколения наред. Те не използват лъкове и стрели, разчитайки изключително на грубата сила на своите тояги и на партизанска тактика, усъвършенствана през вековете. Жените корубо участват активно в насилствени нападения, използвайки по-малки, но също толкова смъртоносни тояги. Децата учат бойни техники от момента, в който проходят, и е обичайно да се видят 5 или 6 годишни деца, които практикуват атакуващи движения с малки тояги. Цялото общество е организирано около постоянна война, като всеки член е обучен от детството да убива ефективно с тъпи оръжия. На пето място са яномами от Бразилия и Венецуела, чието традиции включват погребален канибализъм и един от най-високите проценти на междуличностно насилие, регистрирани в което и да е човешко общество. Яномами консумират пепелта на починалите си роднини, смесена с банани, в церемонии, които могат да продължат седмици, вярвайки, че това позволява на душите на починалите да намерят мир в духовния свят. Телата на мъртвите се изгарят в церемониални огньове, докато останат само кости и пепел. Тези останки се смилат внимателно на фин прах, който се смесва с намачкани банани и се консумира от всички членове на общността по време на ритуални празненства. Яномами вярват, че оставянето на тялото да се разложи естествено осъжда душата да се скита вечно като зъл дух, така че ритуалната консумация на пепел се счита за акт на любов и уважение към починалия. Обществото яномами се характеризира с екстремни нива на домашно и племенно насилие. Мъжете рутинно бият жените си с тояги, а жените с повече белези и счупени кости се считат за по-желани, защото показват, че съпрузите им ги ценят достатъчно, за да ги дисциплинират редовно. Децата растат, виждайки брутални побоища като нормална част от семейния живот и от ранна възраст, се учат, че насилието е подходящият начин за разрешаване на всеки конфликт. Тези срещи с общества, които съществуват на абсолютните граници на цивилизацията, ни подготвят да се изправим пред още по-тревожни групи, където ритуалните практики надхвърлят всяко човешко разбиране и ни изправят пред аспекти на нашия вид, които бихме предпочели напълно да игнорираме. На четвърто място са Амахуака от Перу, чиято най-тревожна традиция включва ритуално детоубийство, основано на физически характеристики, считани за свръхестествени. Амахуака вярват, че децата, родени с вродени дефекти, близнаците или бебетата, които плачат прекомерно през първите си седмици от живота, са обладани от зли духове, които в крайна сметка ще унищожат цялото племе. Тези бебета се убиват с помощта на специфични методи, които варират в зависимост от установения вид обсебване. Бебетата с цепнати устни се погребват живи в мравоняци, където месоядни мравки бавно поглъщат телата им, докато все още дишат. Близнаците се считат за особено опасни и се елиминират чрез варене до смърт в казани с вода, процес, който може да отнеме няколко часа, докато родителите наблюдават, без да се намесват. Децата, родени с 6 пръста, се обезглавяват веднага след раждането, а главите им се запазват като защитни талисмани, окачени на гредите на общи къщи. Майките, които раждат тези прокълнати деца, се подлагат на ритуали за пречистване, които включват бичуване с бодливи клони, продължително гладуване и изолация в специални колиби,
в продължение на месеци. Някои майки са трайно белязани с белези, които идентифицират техния неуспех да създадат здраво потомство, социално ги стигматизирайки до края на живота им. Родителите на екзекутираните деца трябва активно да участват в ритуалите на смъртта, като доказателство за племенната си лоялност пред родителските си инстинкти. Първо, най-екстремното племе на нашата обиколка са ик от Уганда, група, която е развила това, което антрополозите наричат институционализирана културна социопатия. ик представляват вероятно единствения документиран случай на човешко общество, което напълно е изоставило всички инстинкти за групово оцеляване, сътрудничество и роднинска грижа, развивайки се в социална система, основана изключително на абсолютен егоизъм и системна жестокост. Социалният разпад на ик започва по време на опустошителните суши от средата на 20 век, когато те са принудени да изоставят традиционните си ловни територии. Това, което обаче проистича от тази криза, не е адаптация или устойчивост, а културна трансформация, която систематично елиминира всички форми на алтруизъм, състрадание или социално сътрудничество. ик развиват култура, в която жестокостта към най-уязвимите се превръща не само в приета норма, но и активно търсят забавление. В обществото на ик родителите рутинно изоставят 3-годишните си деца, за да оцелеят сами, считайки всяка родителска грижа след тази възраст за загуба на ресурси. Изоставените деца формират банди за оцеляване, които се конкурират яростно помежду си за храна и подслон, развивайки от ранна възраст менталитет, при който индивидуалното оцеляване оправдава всеки акт на насилие или предателство срещу други членове на групата. Възрастните и болните са третирани с системна жестокост, която включва отказване на храна, блъскане от скали, когато станат твърде слаби за да ходят, и използване на умиращите им тела за забавление. ик са разработили ритуални игри, при които групи здрави възрастни се редуват бавно да измъчват уязвими хора, смеейки се, докато наблюдават агонията им. Тези епизоди на колективна жестокост могат да продължат с дни, като жертвата се държи жива специално, за да се удължи забавлението. В социалната структура на ик напълно липсват иерархии, основани на уважение, мъдрост или традиционно лидерство. Вместо това, статусът се определя единствено от способността на индивида да причинява страдания на другите, като същевременно избягва да стане жертва. Временните лидери се появяват и изчезват единствено въз основа на способността им да манипулират, предават и виктимизират други членове на групата без отмъщение. Езикът ик е еволюирал, за да елиминира думи, свързани с понятия като любов, приятелство, благодарност или състрадание. Вместо това, те са развили изключително богат речник, за да опишат различни форми на жестокост, предателство и страдания на другите. Децата учат от ранна възраст специфични термини за различни видове болка, която могат да причинят на другите, но им липсват напълно думи, с които да изразят обич или грижа за други човешки същества. Едно пътешествие през тези 20 племена ни изправя пред неудобната истина за многообразието на човешкия опит. Отвъд моралните ни преценки, тези общества са развили начини на съществуване, които оспорват най-основните ни представи за това какво означава да си човек. Те са напомняне, че културата може да оформи човешката природа в посоки, които никога не бихме си представили за възможни, и че границите на това, което смятаме за нормално, са далеч по-крехки, отколкото предпочитаме да вярваме.